Сигурно сте забелязали за появата на Threads в Европа преди няколко дни. Няма как обаче да не коментираме присъствието на българите в платформата и да видим какви простотии са успяли да измислят за тези няколко дни. Така че нека започнем. Аре да върнем едни новини на гръцки. Вече има новини на турски, така че какъв проблем да има новини на гръцки. Юксел дропна нов кавър, магичен. Да, това между другото го гледах вчера. Всички са втрещени как този човек пее и продължава да пее, но да, има някаква нова песен. Всеки мъж е по-красив с мустак. За един германски политик също ли важи? Може би. А жените с мустаци? Мъж без мустак е като жена с мустак. Жените по-яки ли са като имат мустак? Разбирате какви неща се пишат в момента. Какъв подарък искате от Дядо Коледа? Пише Дана. Това е долна уловка да напишем теб. Иначе искам теб, да. Като твоите фасети не бих отказал. Тук някакъв човек пише ден 2 в Threads. Защо го наричате Threads? Моля някой да обясни за новобранците какво е това ново приложение. Прилича на микро от 90-те. Тук всички сме равни, демек VIP статусът ти го няма. Тоест настъпва новия комунизъм. Демек тук си просто отдора и си равна всички нас от простолюдието. То буквално представете си, че правите някаква манджа, която просто изкарвате всичко от хладилника, вкарвате го в един казан и почвате да го бъркате. Това е Threads. Просто не се знае какво е. Threads е като наркотик, аз съм вашия дилър. Нека вземем от нашия дилър. И хейтери са отишли там да ги избият своите комплекси, което е супер жалко. Съветът ми към вас е, вместо да избивате комплекси, открийте това, което ви хареса, вложете в него, развийте се, вместо само да гледате чужия живот и да завиждате и да критикувате, защото така няма да стане нищо, разбирате ли. Защото аз... Разбрахте ли сега? Вчера си изтеглих Threads и силно впечатление ми направиха хората масово направят нищо с живота си, единственото им... О, не. Единственото им забавление е да солят другите и най-жалкото е, че подобен тип комплексари много често се оказват хора с талант от мечтите им. Хора с талант от мечтите им. Тук искам да се обърна към всички, които искат нещо повече от живота. Не позволявайте на чуждото мнение да ви влияе. Правете го за вас, за вашето семейство, за хората, които ви подкрепят. Другото е в ръцете на висшата сила, тя не знае по-добре от нас. Този за точки, запетайки не е личил, аз буквално се изморих да го прочита съобщението, боже мой. А тези, които нямат семейства, какво да правят? Снимат си в OnlyShlanks. Да. Андрея вече е толкова неинтересна и непопулярна и неработеща за мен пенсионирана певица. Затова ли се занимава толкова много стрес? Тя буквално пише през 10, пише през 5 минути! 40 минути е гол, 50 минути е гол, 50 минути е гол, 2 часа, 3 часа, 2 часа. Тя не излиза това приложение, то току-що излезе. Шопа да не си каже аз какво мисля. В БГ е забранено да снимаш сесия, защото е ужасно, излагащо се да е близо до басейна и банския да те показва разголен и не дай си Боже да се докоснат с водата самите токчета. А това да държиш чаша вино е пален абсурд, а червено, а е топло навън. Много хейт в този Threads, дайте да се подкрепяме и обичаме Лелина. Пади гор, че съм единственият ти хейтър, който не е русофил и не е от Възраждане. Само мир и любов към всички вас, прости изчадия на българското население. Благодаря ти, Абделхай. Теб само Кюро Брейка ще те оправи из гостеняк. Така е. Така не разбрах женската логика. Пишеш на някоя и тя си мисли, че искаш да спиш с нея, а не предлага, че може да ти трябват пари назаем. Примерно, запалила се къща във вас. Тя е първият човек, на който пишеш и искаш да ти помогне. Тя си мисли, че искаш да правиш друго с нея. Честито на първите 3 блокирани. Ако има и други желаящи, моля оставете комплексарските си коментари тук. Оф! Братле, заклевам се, ако те видя на живо, ще ти изпраскам един еленски в муцуната. Какво значи да ти изпраскам един еленски в муцуната? Галин, поне вие от страна на популярна личност, моля ви да ограмотите това хейт поколение. Положението е наистина за черно емоджи блокт. Така, тъй като този човек, Галена ДГ, говори за грамотност, нека намерим нейните правописни грешки. Галин, запетайка. Поне вие, с главна буква, защото говори за един човек. От страна на популярна личност, моля
запетайка може би има, трябва да има разстояние, спейс, а не да са залепени. Моля ви с главна буква да ограмотите това хейт с малка буква, поколение, точка, разстояние. Говорите за грамотност, поне се научете как да говорите и как да пишете, когато говорите за грамотност. Не бъди като малките деца, които се местят от платформа в платформа и са негативни. Те и възрастните не са много по-различни. Така е, влезнете във Facebook. Там са възрастните. Много е дразнещо, когато спирит и напише, че ще минат между 12 и 13 и в 12:30 още не са минали. На мен главата не може да ми го събере. Как, откъде ги мислите тези работи? Как ви идват те неща въобще да ги пишете и да ги споделяте наистина? Знам кой реално би ползвал тази платформа, би му харесал, освен на човекът, който би му харесал да ползва тази платформа, човек, който просто обича да чете простоти, защото няма какво да прави по цял ден и ще обича да спори с хората. За комплексари общо. Икономията е майка на мизерията, пишат БНТ. Защо БНТ има трец? Не е ли кофти, че дюнера от Фантазия струва колкото за един месец в OnlyFans? Това е мега висше сипване, сериозен скил. Съгласен съм тук. Чакай, иска да видя контекста на това нещо. Щеше да е още по-яко, ако тя не си беше трила коментарите. Логото на X не би ли прилича на логото на траурен порно сайт? Да, единственото място, на което Чарли Танев е активен, това и Бетано. Явно да. Представете си, че взимате всичко от хладилника, слагате го в един казан, започвате да го бъркате и създавате трец. Бъди по-забавен, Иви, знам, че го можеш. Знам, че тук не се изисква. Ако майка ми се казва Снежана, това джуджели ме прави. Добре, бъдил ли го време по-лесно ще е? Може би да. Все пак изискваните за приложение са толкова високи. Очевидно всеки може да е забавен тук. Стандартът е нисък и както разбрахме, всички са равни. Той има само някакви пълни простоти, аз не разбирам дори какво да гледам. Каква услуга ще ми направиш така на мен? За порода съм, през камина съм, а на теб желанието нека съм. Си за масна вън, всеки иска дъм. От сега съм графанта ти мокър съм. Я ме остави, че тая за тебе вече не я е бе. Да тушиш и да блъскаш и даже да псува. Приключвам. Мисля, че намерихме пика.